Ще ти кажа язовирите в България. Мога да изкараме, сега ще изкарам дневния бюлетин. Така, всеки ден има бюлетин в Министерство на околна среда и води и показват нивото на язовирите в България. Последния от 17 март. Директно ще шерна дисплея да може да се види. Да. Сега предполагам всички виждат 17 март. Нали, не е нещо неактуално. Това е от днес. Да. Пише какво се случва тук и важната част се намира точно ето тук. Какво ни интересува? Процент от полезния обем. И ако кажем за питейно-битово водоснабдяване, питейната вода, язовирите в момента, сега когато трябва да има най-много вода, пролетта, да, са на 57% от полезния си обем. Добре ли? Това означава, че лятото ще са на 5% от обема си. Резервно ПБВ. Резервната вода. Питейно-битово ли? Как се казваше точно? Какво беше съкръщението? В смисъл, това е при евентуално нещо, ако имаме проблем. И трябва, нали, това е държавния резерв, как се казва за вода. Да. 18%. 18,7% от полезния обем. Никой няма тук. За напояване 25,6%. И виж тук те 18%, тази стрелкичка надолу означава, че понижава. Това са 8 язовира. Да. Напоителните язовири, важните в България, са 12, задържат обема от 25%. При 25% напоителния сезон не може да започне. Енергетика 58%. Виж какво е състоянието на язовирите в България. Това не ни интересува тези данни, защото това е над санитарния минимум. Санитарният минимум е минимума, в който един язовир под него не може да бъде източван, защото от една страна измират всичките микроорганизми вътре в язовира, от друга страна наносите, които съдържат тежки метали, с времето са насъбрали, изтичат в реките и изстрадат цялата почва и всичко става токсично. Да. Така че няма как да се смъкне под санитарния минимум. Обаче айде да видим сега напоителните системи, които са Тополница, най-важният язовир за Пловдив и Пазарджик. Да. 10% от полезния си обем. Пясъчник. Да. 6%. Как пролета 10%? Къде е тази вода? Аз не мога да разбера. Горните 17%. Да. Няма от тук е катастрофа. Ужас. Жребчево. 10%. Да. Жребчево 28%. Тук е катастрофа. Виж го то, Порой. 1% над санитарния минимум. Това ни е резерв. Перник, Студена на 59%. Перник няма да имат вода лятото. Тук го забравяш това нещо. Копринка 27%. Ток ще прави ли? Гледай какво става. То няма за пиене, те ток ще правят. 25% над санитарния минимум е Белмекен. Белмекен никога не е бил толкова празен. Той язовир в зимно време се пълни за буквално за една седмица. Какво е твоето обяснение за това? Голям Беглик 26%. Широка поляна 3% над санитарния минимум. Виждаш ли? Да. Това е катастрофа. Значи вкарват държавата в авариен режим. Да. Така, само да спра. Да. Вкарват държавата. Добре, на какво се дължи? Как става? Какво се случва? Да. Има 1 милиарди в напоителни системи, които трябва да се откраднат. Вкарват държавата в авариен режим, влизаме в извънредно положение, което е нещо от сорта на като все едно сме в военно положение и в такава ситуация източват парите без държавни поръчки. Да. Системи, които са работещи, просто отиват, леко ги позачистват и нещо, което струва 1 лев, го продават за 1000. Да. На себе си. В смисъл, те го продават на нас по-скоро го продават. С нашите пари. Това е положението. И ние го търпим това нещо. До кога?
Данчо, дали ще поставите проблема с водите в парламента? Професор Сейкова пита дали ще поставите. Естествено, със сигурност. Това е един от най-важните проблеми, ама хора, разберете, че Пловдив, Пазарджик, нека погледна карта на България, то може би е най-хубаво просто да се види на картата. Ние няма да имаме вода. Да, но Данчо, няма да имаме вода, но за сметка на това пък ще имаме много незаконни сметища и боклуци. За сметка на това. Нали? Ама това е втория голям проблем. Защото когато нямаш поливна вода в цялото Тракийско поле, няма да имаме зеленчуци. Лятото към средата или към края на лято ще купуваме доматина, точно когато имаме сезона и когато трябва да са най-ефтини, ние ще купуваме на 8 лева, защото зеленчукопроизводителите ще са затворили. Оранжериите няма да работят тази година. При положение, че имаме 25% над санитарния минимум средно от всички напоителни язовири, напоителни системи АД не могат да започнат поливния сезон. Не могат да го започнат даже. Рибни стопанства, шаран, пастърва и така нататък, цялата риба, която се гледа, не може въобще да се дава вода. Ще измрат тези стопанства. Ориз, целият ориз, където се гледа, той е в западно-тракийското поле се гледа, изчезва. Няма да имаме тази година реколта. Всичките зеленчукопроизводители, това означава всичките зеленчуци, които се гледат в България, изчезват. Няма да ги има въобще. Тук има огромен проблем. Отделно, инфилтрата е та гадна черна течност, която когато завали дъжда върху сметището и една гадна тъмно кафява към черна върви течност, която е много силно токсична и води до много сериозни онкологични проблеми. Дори някакъв малък концентрат да има от нея във водата. Ами когато, кажем, язовирите са ниско долу и няма вода, няма поливане, това означава, че и подпочвените води нивото им пада. Да. Няма откъде да пиеме. В смисъл, в природата има някакъв баланс. Даде обаче, когато падне, да кажем, ако нивото на подпочвените води е било тук, инфилтрата е бил, да кажем, тук, като концентрат, когато паднат подпочвените води, концентрата на инфилтрата в тези подпочвени води се увеличава драстично. Да. И самата вода става много по-токсична, много по-отровна става. Така че ние сме силно прецакани. Всичките сме прецакани. Някой пише, това е чист геноцид. Ами аз отдавна казвам, че има геноцид върху българския народ, изтребление, дали умишлено, дали неумишлено, обаче то е факт, то геноцид. Нали? Имайте предвид, че наистина в момента, тази година, цяла България има страхотен проблем. Хората по високите планини, където оттам тръгва водата, са в малко по-изгодна ситуация, но всички останали имат жесток проблем. Вода няма да има питейна вода. И това се прави, за да се откраднат едни пари от едни михлюзи, както ги наричат възрастните хора. Просто защото така им е изгодно да краднем парите, майната им на хората. Ама не може най-богатата на вода територия да оставиш ти умишлено да я източваш. Защото умишлено се точи това цялото нещо,